Казвам се Анита Царска и представлявам градско градинарство София на научната конференция Градското земеделие като стратегия за повишаване на качеството на живот на градските общности. Благодарим за поканата и за възможността да се включим в този форум на неговите организатори от Института по философия и социология към БАН, както и на екипа на изследователския проект. Повече от 30 години в България няма приети мерки и нормативи, които да осигуряват достъп на градските жители до кооперативни, споделени социални комунални зеленчукови градини. В условията на такава липса, преди 8 години, още през 2012, Градско градинарство София започва своята серия от опити за създаване на споделена зеленчукова градина на територията на град София. Първата такава градина е създадена през 2013 в квартал Надежда. Втората споделена зеленчукова градина в София е създадена през 2014 отново в квартал Надежда, отново от Градско градинарство София. Третият опит е най-успешният до сега. Не само за нашата инициатива, а за градското земеделие като феномен в България. Говоря за градина за дружба, създадена през 2015. Тя възниква в резултат на, трябва да признаем, щастливо стечение на обстоятелствата. Възникването е обаче едно, оцеляването е съвсем друго и самото то е феномен само по себе си. Днес в градина за дружба градинарстват 49 семейства. През 2018 в част от градина за дружба създадохме нещо, което не се беше случвало в София до този момент. Отделихме физически една част от терена и го нарекохме солидарна градина. Идеята беше да предоставим възможност на хора в неравностойно положение сами да отглеждат зеленчуци, които после да готвят и споделят в клуба на Храна не война София. Оказа се, че в случая сме надценили тази възможност на хората в неравностойно положение. Те не бяха готови да направят такава стъпка. Това, разбира се, не ни отказа. Ние бързо трансформирахме идеята си и останалите градинари от градина за дружба започнаха да се грижат за солидарната градина. Скоро започнаха да прииждат много доброволци, най-вече с посредничеството на Time Heroes. През 2019 в сътрудничество с водна кула ArtFest създадохме още една споделена зеленчукова градина с основен фокус и предназначение отглеждане на зеленчуци за солидарната кухня на Храна не война София. През същата година стартирахме и споделена градинка Изток в двора на Софийската професионална гимназия Княгиня Евдокия. Тя съвместява градинка на учениците с зеленчукови градинки на 6 семейства. Новина от последните дни са първите копки на нова градинка, на нова споделена градина, градинка фабрика. И ето, че вече има едни 4-5 действащи градинки, чието развитие следим и подпомагаме. Как създаваме нова градина? Събираме група доброволци, с които ударно правим първоначалните почвообработки, които са най-тежката част, най-трудните, но затова пък ентусиазмът в началото е забележително голям и помага. Градинарите стопани на отделните парцели след това поемат нещата от тук нататък със собствени сили, но не биват изоставени. Винаги могат да разчитат на помощ от останалите. Тази помощ може да бъде както физически труд, така и споделяне на знания, споделяне на семена и разсъди. Какви хора влизат в споделените зеленчукови градини на градовете? Всъщност те са напълно различни и често са водени от буквално противоположни мотиви да се включат в такава градина. Един идва воден от самота и жадуващ за компания, за нови познанства, докато друг търси осамотение от градския шум, от забързания начин на живот, от хаоса. Някои градинари имат опит трупан в течение на години, други са абсолютно начинаещи. Сред градинарите ни има учители, програмисти, архитекти, юристи, маркетингови и медицински специалисти, програмисти и други IT специалисти, фризьори, офицери, инженери, ученици, пенсионери. Когато някой се присъедини към споделена градина, той идва с някакви
свои очаквания. Следва някакъв период на оглеждане, осмушване, наместване в средата и включване в общността. Едно правило дълго време беше част от правилника на Градина за дружба, и именно преди някой да получи собствен парцел, трябва да дойде 3 пъти и да положи труд в полза на градината като цяло. Да прекопае или да оплеви цветната градина в дясно от входа, да окоси пътеките или пък да поработи в солидарната градина. Миналата година имахме голям наплив от кандидати за градинки насред сезона. Тогава сметнахме, че човека ще загуби много ценно време, ако отдели 3 дни за работа в обща полза. Затова се отказахме от това изискване. Трябва да призная с много голямо нежелание, защото тази практика беше доказала своята полза за по-бързото включване на новите градинари в общността. Така че ние поехме риск, но в последствие се оказа, че този риск си е заслужавал. Споменах правилника на Градина за дружба и искам да разкажа повече за това. Обикновено стартираме с доста семпъл набор от правила. До тук и това са не една и две градинки. Успяваме да се справим без дълъг и тромав списък с забрани изисквания, които да връчваме на всеки нов градинар за подпис. Когато възникне някаква потребност, която да касае цялата градина, винаги се намира някой, който да повдигне въпроси пред останалите. Обикновено това става в градинския чат, който водим в Фейсбук. Темата се обсъжда в чата, но тъй като има градинари, които не използват социални мрежи, тя ги включваме, като им изпращаме мейл с натрупаните аргументи за и против и те от своя страна споделят своите. Оформя се въпрос, този въпрос се подлага на гласуване. Обикновено гласуваме в Google форма, до която всеки получава линк по мейл. Преди опциите за гласуване изписваме обобщение на проведената дискусия с изказаните аргументи за и против. Взето решение може да бъде подложено на преразглеждане чак след 1 година. Тази процедура може би ви изглежда тромава. Вероятно още по-голямо очудване ще предизвика това, като разберете, че ние работим без координатори в онзи общо прият смисъл. Такава формална длъжност в нашите градини няма и все пак дори не се налага да се питаме един друг кой ще свърши някаква работа, било то организационна или практическа. Винаги има доброволци и те стават все повече. Дори напоследък рядко се стига до идентифициране на потребности, до търсене на решение на гласуване на тези решения. Например, мога да ви кажа какво се случва. Да речем, по обяд се получава в чата снимка на купчина материали, съпроводена със съобщение: мисля да направя една пейка. И след няколко часа пристига нова снимка вече на резултата. Или пък някой вижда, че в градината има пробит маркуч, който капе, увива го с гафер, защото просто такова нещо има под ръка и след 2-3 дни се оказва, че маркучът тихо мълком се е здобил с сматка. Ето защо ние обичаме да казваме, че когато засадиш градина, се ражда общност. Казваме го, защото сме абсолютно убедени в това и се опитваме да подскажем на хора, които не са имали шанс да попаднат до сега в градска споделена зеленчукова градина, че такова чудо съществува и че те могат да станат част от него. Това налага да отделим ценно време и да споделим своите знания и умения, трупани в течение на вече 8 години. Тези усилия също правим доброволно и безплатно. Макар тези усилия да не са в пряка полза на изградената ни вече общност, тук също не се налага да увещаваме градинарите да се включат в пропагандиране на ползите от градското земеделие. От ползите въобще от градските споделени зеленчукови градини за обществото. Достъпа до свежи сезонни зеленчуци, подправки и плодове, както и намаляване на въглеродния отпечатък, свързан с отглеждането им, са много очевидни ползи, както и възможността за досег с природата, упражняване на физическа активност. Градското градинарство
избягваме думата земеделие, за да направим ясно разграничение с отглеждането на растителна храна с цел продажба. Градското градинарство е начин за съхранение и придобиване на древни знания и умения, които за много жители на градовете са забравени или напълно непознати. Градското градинарство дава възможност за постигане на увереност в собствените умения и удовлетвореност от постигнатото. Градското градинарство дава възможност за създаване на социални контакти и справяне с самотата на цели групи от хора. Градското градинарство дава възможност за създаване на общност от съмишленици, които иначе са твърде различни помежду си, които търсят спокойствие или нови познанства, които са от различни възрасти, с различни професии, с различни умения. Градското градинарство дава възможност за осъзнаване от страна на членовете на общността за техните отговорности към тази общност. Градското градинарство дава възможност на гражданите да работят за общността и за обществото, особено онези, които са в пенсионна възраст. Градското градинарство дава възможност за постигане на увереност у общността в способностите й да отстоява правата си. Популяризирането на градското градинарство го правим посредством различни средства. Поддържаме фейсбук страница, поддържаме интернет страница, имаме канал в YouTube с видео от многобройните ни медийни участия, поддържаме Instagram профил, сътрудничам си с Храна не война София и с Time Heroes. Често ни търсят от различни компании, за да проведат нестандартен тимбилдинг под формата на плевене, копане, косене в солидарните градини. От пролет до есен ежемесечно обявяваме и провеждаме дни на отворените врати в градина за дружба и в споделена градинка Изток. Нарастването на интереса към градското градинарство се случва в условията на продължаваща липса на приети мерки и нормативи за осигуряване на достъп на гражданите до кооперативни споделени зеленчукови градини в страната. През февруари 2019 ние от екипа на Градско градинарство София проучихме действащите на територията на Столична община нормативни документи, които имат отношение към темата, и съставихме списък от предложения за промени, които предоставихме на екипа на Визия за София. Нашите предложения послужиха като основа на мерки по темата в документ с времеви хоризонт 2050 година и доста пожелателен характер. А София има нужда от правила, улесняващи създаването и функционирането на споделени зеленчукови градини именно сега. Извънредното положение във връзка с обявеното от Световната здравна организация пандемия, което осуети провеждането на тази конференция в първоначално замисления формат, подтикна хората да направят нещо, за да постигнат хранителна независимост за себе си и семействата си. Мнозина изпитват нужда да започват отново да произвеждат храната си и да се отделят от глобалната система на дистрибуция. Бум на интереса има и към нашата инициатива. Много хора се обръщат към нас с молба да получат място в градините, където да засеят семена, да отглеждат храната си. Съветваме ви. Обърнете внимание на средата около себе си. Започнете да я променяте по собствено усмотрение. Искайте от общината терени, на които може да изградите свои собствени градини. Вземете действието в свои ръце и не се страхувайте. Общността, която ще изградите, и храната, която ще произведете и споделите, са много по-важни от всичко останало. Искайте от общината да вземе мерки за подпомагане на всеки, който има желание да започне подобна инициатива. Не се срамовите да пожелаете нещо в замяна на данъците си. Нещо различно от асфалт и криви паважи, защото градът е ваш. Благодаря за вниманието.